И здравейте, гледайте, аз съм Бразака и добре дошли в третото епизодче на Layers of Fear 2. Драги зрители, продължаваме Акт 2, The Hunt. Изобщо не ми харесва как се казва тоя Акт 2, защото по принцип аз си казах в миналите епизодчета. Обичам си Layers of Fear да си типичната Layers of Fear. Да няма някой дето да те гони, както тук ти казват The Hunt, а просто... От тук беше треперещия, нали? Мале, защо точно тук почвам този епизод, бе? А просто да си има някаква доза напрежение, това е. Чао! What the fuck, къде? Паднах. Та врата, като ми стана черно-бяло, аз бях директно туше. Не ме барите въобще. Оставаме. Stand by. Опуснах, бе. Пак ли съм в черно-бяло? Не, не обичам да съм в черно-бяло. Може би... Аха! О, шит, май не трябваше оправя това. Остава тук, бе. Сигурни сме, че всичко е наредно. Горе трябва да скачвам. Това имаше горе. Момент, искам да видя. Някакво колекта бълче, примерно. Пак бележки за четене. Който иска да спира на пауза да чете, аз не съм по бележките. Рипа. Чао. Скачвам директно от стълбата, аз съм Спайдърмен. Брат, какви сте манекени тук? Някакъв треперещ манекен. Моли да не ми трепери някакъв манекен тук? Какви сте кранове? Не мога ли ги врата? Не мога. Ари, бе. Аз хванах. Добре, брат, защо трябва да е толкова страшна тази игра, бе? Аз се изнасям. Затваряй! Не искам да дойде някакъв изрод. Бях тия неща тук, бе? Моля да се върна пак към нормалното цветно ежедневие. Всичко ще падне изведнъж, усещам. Как се рей изведнъж ще падне? Какво става тук, бе, брат? Защо ми дава сейвинг тук, бе? Окей, това беше... Там аз си видях треперещия маняк. Моля да се скри някъде, бе. Що в тази игра има тичане? Не може ли просто... Що трябва да го следвам, бе? Защо трябва да го следвам този тичащия маняк, бе? Имаме някакви карти, раути. Брат, тук е. Брат, защо треперещи ми искаше ми влезе тука, бе?
Аз добре, че видях, че има такова на вратата. Абе, сигурни ли сте, че всичко е наред в тази игра, бе? Не. Момент, тук ще има ли врата пак? Ой, има някаква врата. Шит, стигавай, но там имаше някакъв път. Добре, ясно. Мале то отреперещи, какво му стана, бе? Всичко тук трепери в момента. Оп. Аз може би някакво такива трябва преврата. Писти ключове. Хм, момент. Може би рамката? Не, what? Окей. Окей, то ключ не го бих видял. Тихо. What? Там мога да докоса нещо. Добре, за къде е то ключ, реално? Щом не е за та... Откъде няма врата, бе? Какво е това, бе? Какъв то кран е, брат? О, сега се появи ключалката! Абе, сигурно не сме, че всичко е наред, бе. Какъв това? О, той има някакво сърце? Което трепери. Тук не е някакъв телевизор, пуснах. Той се е изтървал тук сърцето нещо. Аз какво включих тук реално? Чай, че някой мина отвънка и аз ще получи инфаркт. По-скоро не минава, а блъска. Това сигурно ли че от някакъв човек, не ми звучи да, да е от човек. Е, комбинация. Остава тука, бе, брат. Here is wisdom. 901. Мерси. Аз... Бе, аз искам да разбера какво тропа, защото съм под хипер голямото напрежение в момента. 901 не е кода. Е, what? Или 1.06? Чайте, 9.01 не е. Или да, значи правим го 1.06. Защото е обърнато. Затваряй, брат. Затваряй, брат ми. Аз да не бия се приближавам все повече към този изрод, бе. Хамлет. Е, виж ми кажа, че това беше само за колектабъл тука.
Честно ли бе? Е, вие се лакахте. Значи всеки случай трябва да и да приваме на пич, дето тропа като ненормален. Чай, че не виждам къде отварям вратата. Той не тропа, той е тропа нещо друго, бе. Някакъв компас тук. No use crying. We need to venture forth and find some fresh supplies. Oh my. Here, take this. It will help you find your strength. Мале, изкарах си къла, човек, виждам някакви крака треперещи тук и превъртам. Тук ще падна. Ще падна. Не, бе, защо сам слизаш надолу, брат? Защо, бе? Как му слизаш надълбоко в някакъв кладенец, който е в кораб, бе, брат? Дай ти ли се струва откачено? Дай ми сейва! What the fuck is that shit, man? Тя маняци, какво ми става? Аз моля съм махнал тук. Аз къде се забутах, аз мисля, че да... Към някакъв изход аз... Какво става тук, бе? О-о! Ясно. А, what? Тук защо върта само едното? Или може би... Чекайте малко. Може би ето така и трябва да завърта другото колело. О, да, и така сменям колелата. О, мага. А, не. Чайте, така сменям... О, ето така, е така и сменям средното колело. О, мага. Това не е никакъв шанс да се сет. Добре, момент сега. Нали сме на място в момента? Или... Или нещо не е как трябва? Може би втория трябва малко да го... Не бе, на място си. Ми, не знам, мисля, че го оправих това. Има ли някакво копче за пускане реално тук? Мисля, че не е някакъв тук... Подори не знам какво е това, само кожа, бе, брат. Добре, мисля, че го нагласихме. Нямам представа дали отгоре някъде трябва да се пусне това. Някакво съвсем... Ходя на съвсем рандом места, тук трябва да пускам някаква машина за кой знае какво. А тук не мога мина. А то пич. Кво се чудиш, брат? Колко е часа ли? Айде, на теб ти липсва ръка. За да разбереш колко е часа. А, какво става тук? Какви си филмаршния? Тая ръка моли да я взема? Не мога. Значи на това му трябва някаква специална ръка, така ли? Е, Долфман, взето ли ти да търса тази ръка, пич? Мале, къде сме ние, какво става тук? Какви сте 1000 ръце, бе? Абе, драги зрители, в кой игра съм набутах аз? Аз в Леер Сафир ли съм или не знам, в някаква психопатщина? Така, дай взема сега тази ръка, бе, пич? Защото тук имам крака, кожа, гъс, ако нещо друго ти трябва, глава да живам. Ама ръка точно не мога да намеря, извинявай много. Добре, сигурни ли сме? Ама чакай, той има външен кръг, май. Омага, той има външен кръг. Аз съм сляп. Окей. Сега вече заработихме. Чайте да се кача горе. Аз дори не видях, че има още една... да, още един кръг външен. Момент да видим тук горе какво става. Тома не припадна.
0008. Как 00, брат, има до 10. Ай, и си загадки, бе. Дванадесет тридесет и осем. Седемнадесет тридесет и осем. 30-38. Аз трябва да разгадая пъзела. Добре, 12-38. 13-38. 15-38. 18-38. 20-38. 27-38. 33-38. О, стих се, явно първо... Да, схванах. Трябва директно да го кача на тройката директно. 3, 4. О, не, чакай. Мисля, че се стих как. О, аз мога и тук директно на 8. What the fuck? Абе, вие сериозно. Моля ви, кайте, какво става с тази игра? Аз изобщо изперках. 24 до 70. 24 до 80 колко е? Тук трябва малко математика така. 46. Значи 46 можем да го направим. Мисля, че беше с числата от 1 до 9. 17 и 7. Така. 39. 45. А то ми трябва 46. Значи от 1 до 10, като прескачаме деветката. Примерно. Аз не зле да следа, между другото. Що годе. 52. 60 и директно скачваме на 70. Оста тук, бе. А та китка, бе. От тук трябва мине нещо или аз трябва да иде там? Моля ви се. А манекените, брат, мисля, че са най-големия ми филм в тази игра. Манекените са само средството. Оставя маняци. Всичко наред ли? Няма да ме охапете. Това не са манекени, това са някакви роботи. О, шит, манига. Абе, драги, за ти, какво става с тази игра, тя е много филмарска, бе. Мале. Къде отидахме ние, бе? Абе, аз какво почнах да играя, бе? Аз имам чувство, че играя Outlast. Толкова е... Добре, бе. Моля ли да мина малко по-към нормалния свят, защото... Не знам. Мало тъпо е много нещо. Абе, аз... Не знам. Вече не знам какво да очаквам в тази игра. Все по-изненадващи и по-изненадващи неща. Аз по принцип очаквах, че има повече пъзели. А то има повече ужаси. Какво става тук, бе? Това трябва да сляза, нали? И да се кача пак в асансьора ли, какво?
Ще ме даде ли се кача реално пак в асансьора? Оставаме не си. Всичко наред ли, бе? Гледам, че нещо малко сте поръждясали. Малко помощ. Какво ме гледаш така? Да, аз не съм подигравен сега, защото те са тука цяла гвардия и ще вземат да ме изнесат с два ритника. Той даже леко е прекрачил напред така. Готов е да ме елиминира. Чай малко. Добре. Мисля, че ме тикат към пещата. Ма реално погледнато майна там ми е пътя. Какво стана с тази игра, бе? А! Окей, аз чаквах, че ще... Аз не знам какво очаквах. О, сейф, мерси. Съм в някакви канали. Това ме напомня между другото много на Amnesia Machine for Pigs. Е! Не, не треперещия, бе, брат. Не искам треперещия, бе. Айде. Е! Живи здрави. Моля ви се да нямаме повече срещи с този треперещ пит, защото... Е, what the fuck, два пътя. Един път ще ме изведе, може би, до collectable. О, шит, тук има път. Момент. Едното може да е dead end, не знам. Е, what the fuck? О, не. О, фак, сигурно ще трябва да се крием. Чакай, аз тук дойдоха. Не съм дошъл от тук. What? А насам какво има? Айде, то тук е стая с collectable. Или не? Добре, честно казвам, не знам какво става. Тук пак има някакви... Що има рисунки на пухове, бе? Прат. Някаква въпросителна. Ма я не ми пей, бе! Я не ми пей! Само няма да ми пееш. Jesus. Is that you? Не, няма пускам водата, тя тук е като някаква отрова. Добре, тук имаме сейф. Само не може... А, може би... Добре. Оня път просто е бил за нас скрита стая. Ясно, ясно. Е, не. Е, не, брат. Къде? На къде съм? Фак. Извиняй. Може ли малко лично пространство? Не ми е приятно да е толкова интимно. То пише нещо с гърмоляза тук. А ние бяхме тук, спомняте ли си в първи епизод още? Реално. Чупени. Не бе брат, моля те, искам на цветно, стига с тия черно-бели работи. Кой знае какво се случва в тия черно-бели места? Аз... Скоро трябва да приключвам този епизод, между другото. Може би в следващия сейф. Здравей, зрители! Тук спираме с този трети епизод на Lair Saphir. Чух то премигващия, треперещия маяк да... Там да си изгрухтява тежко свинско.
Тук почнаха ми примигват някакви лампи, вратата ми се заключи, дадаха ми сейф. Това значи, че следващия епизод, както и този, ще започнем с едно много-много мазно включване директно с някакъв мизерник, който може би ще ни гони. Така че това беше за този епизод, да ме е харесал, като кажете лайк, коментар, абонирайте се, цъкнете кабанката, споделите във всички социални мрежи този клип и ме последите в моите социални мрежи, линко има долу в описанието. Ще си ни следващия път и до скоро. Чао!